Добро утро с посветил нас в 9 сутринта. Новите случаи на заразени с коронавирус в страната за последното денонощие са 3754. Направени са 11131 PCR теста. Това показва данните на един информационен портал. Въпреки лекия спад на новите случаи, процентът на заболелите остава висок. Близо 34% от изследваните са с COVID. Над 3400 са в болница. Най-голям е броят на оздравелите за денонощие до сега – 762. 52 души са починали през последните 24 часа. Остър дефицит на ремдесивир в Пловдивската болница Света Каридат. В COVID-отделението липсват лекарства за лечение на коронавирус. В отделението има 25 легла, които в момента са заети. В болницата разполагат с лекарства само за двама пациенти. От седмица имат спешна нужда и от антикоагуланти. В момента лечението на пациентите се извършва по протоколи от Китай и Съединените американски щати, защото протоколите от Здравното министерство не са стигнали до болницата. Контакт сме с Рези, като им изпращаме заявка, която те искат ежеседмично, но лекарството не се получава от тях. Леглата бяха запълнени напълно във вчерашния ден, 25 легла, от които 3 интензивни. Вчера сме изписали двама пациенти. Днес очакваме тези две легла също да се запълнят. Над 6000 деца и ученици в София са под карантина. Увеличава се и броят на учителите. В момента те са 320. Това заяви в сутрешния блок на БНТ Ваня Кастрева. От управление на образованието в момента 22 училища в столицата са онлайн, но се предполага, че днес броят им ще се увеличи заради подадени молби към министъра на образованието. Основен проблем при преминаването на обучение в електронна среда е това, че не всички разполагат с технически средства. Правилна формула на децентрализация и на делегиране на отговорности, както на директорите, така и на цялата структура, защото министърът наистина поема тази отговорност да дава всякакви изключения от заповедта на министъра на здравеопазването и съответно да разрешава в интерес на децата, родителите и учителите преминаването от разстояние в електронна среда. Родителят трябва да декларира, че е осигурил тези средства. Дали училището е осигурило такива за учителите? Все още не е ясно кой ще бъде 46-я президент на Съединените американски щати. Преброяването на гласовете продължава. В Джорджия при преброени 99% от гласовете двамата кандидати имат еднакъв резултат. На пресконференция в Белия дом настоящият президент Доналд Тръмп обвини демократите, че се опитват, цитирам, да откраднат изборите с незаконни гласове. Той заяви, че лесно би спечелил над преварата срещу Джо Байден без предполагаемата нечестна намеса. Тръмп настоява за спиране на преброяването на гласовете, дошли с закъснение и се похвали с успехи на много места. Кандидатът на демократите Джо Байден призова за спокойствие и търпение. По данни на CNN, Джо Байден има 253 гласа от електоралната колегия, а Доналд Тръмп 213. Освен в Джорджия, изчакват се резултатите и от другите оспорвани щати, Невада и Пенсилвания. Мисля, че може да спечелим изборите много лесно. Ще има много съдебни спорове. Има толкова много доказателства. Толкова много доказателства, че ще стигнем, може би, до Върховния съд. Ще видим. Ще има много съдебни спорове, защото не може да има кражба на избори по този начин. В Америка вотът е свещен. По този начин хората от тази нация изразяват волята си. Така че всяка бюлетина трябва да се преброи. Изисква се търпение. Но това търпение се възнаграждава вече над 240 години с система на управление, на която завижда светът. Нямам съмнение, че когато преброяването завърши, сенатор Харис и аз ще бъдем обявени за победители. Затова моля всички да запазят спокойствие. Новините в развитие следете и на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Здравейте, с прогнозата. Слънчево време ще преобладава у нас през втората половина на деня в по-голямата част от страната. Близките часове обаче на места в низините и котловините ще има мъгли и видимостта ще бъде намалена.
След обяд облачността в повечето райони ще намалява до слънчево време. В източна България по Черноморието ще се задържи ветровито. Максималните температури ще останат без промяна между 12 и 17 градуса, малко по-високи в крайните югозападни райони от страната. В планините ще бъде много ветровито, с умерен, временно силен североизточен вятър. Максималните температури по най-високите върхове ще са около нулата. В планинските курорти от 4 градуса на Леко, 5 в Пампорово, 7 в Боровец, до около 11 градуса в Банско. Облачността ще бъде разкъсана, намаляваща до слънчево време. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!